Здравей, това е последната задача от курса за IPv6, в който трябва да свържем виртуалните си мрежи, т.е. тези мрежи, които сме създали на GNS с услугата, която се предлага от Hurricane Electric. Така, аз вече съм си конфигурирал тунел, в смисъл съм си реквестнал тунел. Това е моя публичен IP адрес, който ползвам вкъщи. Това ми е дадено от тях, съответно IP6 версия адресите за гейтвейте при тях, гейтвей при мен и съответно тук е мрежата, която ми е дадена. Съответно на маршрутизатора си съм конфигурирал тунелен интерфейс, който да терминира тая връзка. Това е като нормален тунелен интерфейс, IP адреса, който те са ми дали. Съответно Source и Destination са IP версия 4 адресите и тук му казвам, че от mod IPv6 и по този начин тунела веднага се вдигна. Brief show IPv6 brief къде е тунела up и фактически ако си пробвам сега да пингна от тук, ето е оттатъка, всичко върви така. Съответно избрах на вътрешен виртуален интерфейс SVI да конфигурирам IP адрес от мрежата, която ми е дадена. И вече той е VLAN през Access Port съм го влиза фактически на интерфейса ми, тук на local интерфейс, на физически ми интерфейс на лаптопа и фактически в момента, в който той се конектне, може да видим, че той си взема IP адрес автоматично от тая мрежа, т.е. сега и от тук можем да пингнем съответно рутера и ако искаме може да пингнем и Gateway на Hurricane Electric, който ни е даден. Така, този интерфейс съм го конфигурирал тук, то всъщност това е от преди. И това, което направих е в този маршрутизатор, първия, конфигурирах на, мисля, че беше Fast Ethernet 01, IP адрес от тая мрежа. Да. Т.е. сега аз от тук, след като съм го конфигурирал, от тук мога да пингна например дефолтния гейтвей. Т.е. в момента излязох в интернет. И другото, което направих, за да мога да достигна Google, е конфигурирах name server. Name server, като дадох на Google IPv6 DNS IP адреса. По този начин ще мога IPv6 resolve да ми направи. Т.е. сега в момента, като се опитаме пигнем IPv6 Google.com, ще видим, че се транслира адреса в този, в смисъл резолва се домейна в този IP адрес и пинга се SSL, т.е. съм успял да постигна поставените задачи. Свързвал съм си частната мрежа с IPv6. Това е, благодаря.